самото управление да стане на по пазарен механизъм, така да се каже. С истински менеджери, с истинско управление, с задаване на финансови резултати и така нататък, и с всичките проверки и надзор, който това определя. И в момента работим по тази тема. Три ни остават. Здравна реформа, реформа в здравеопазването. Там за радост се работи доста, почнахме от първия месец да работим, макар че е една от най-трудните реформи. Всъщност не се е случвало от близо 15 години в България реформа в здравеопазването. Съм радостен да кажа, че с денонощния труд, бих казал, и на Здравното министерство, министър Нанев и неговия екип, и на моето министерство, и на премиера, там нещата почват да се развиват. В смисъл, има някаква надежда, имам упование да вярвам, че в следващите няколко месеца, до средата на годината, здравеопазването в България, или по-скоро регулацията на здравеопазването в България, ще бъде с много крачки по-напред, отколкото това, което ние наследихме преди 6 месеца. Номер 9, приходните агенции, това са Митници и НАП, и двете зависят от мен, за сега поне. Там още в началото почнахме големи реформи, административни реформи и реформи на персонал, така да се каже. И аз ги почнах тия реформи в много тежка фискална ситуация, знаеки, че от една страна реформите винаги малко разбъркват системата, размътват водата и ще бъде по-трудно да събираме приходи октомври, ноември, декември, като правихме реформите. От друга страна, че ако не станат големите реформи бързо, те никога няма да станат. И ако видите реформите, или по-скоро липсата на реформи в митниците, които доскоро бяха, би казал, една от трите най-корумпирани, най-нереформирани институции в държавната власт, ще видите, че с идването на всяко правителство, почвайки от Костов, има големи декларации как ще се реформира, има 2-3 месеца, в които нещо става, след това заглъхва и след това никога не се чува просто, че има реформа на митниците. Проверете от времето на Костов, след това НДСВ, като дойде, какви големи високопарни фрази се казваха за промени в митниците, предишното правителство, след това нищо не става. След 2-3 месеца просто някакси съпротивата става толкова голяма, че никъде не се ходи. И затова от първия месец и в НАП, и в митниците ние почнахме едновременно реформи и в самата структура, и в самия начин, по който се определяше кои са директорите, кои са началниците и така нататък. И съм радостен да кажа, че в НАП реформата и административната, и от гледна точка на кадри, вчера беше последния ден, който по план скица трябваше да има промени от гледна точка на дирекции, бюра и така нататък, свърши. Така че в НАП можем да се отчетем, че след около 4 месеца и половина реформиране имаме структурата, която според мен е структурата, която ни трябва в следващите няколко години, и вече поне в ръководните длъжности имаме персонала, който ни е необходим, за да може тази агенция да работи още по-добре, отколкото е. В митниците от 4 януари също вече имаме структурата, която ни трябва и която според мен е оптимална, за да вървим напред. Още може би около месец имаме конкурси и така нататък за определяне на всичките ръководни кадри, но аз надявам, че до края на февруари, да кажем, тези две приходни институции ще бъдат такива, каквито би трябвало да бъдат вече в бъдеще, и след няколко месеца на достройки и така нататък, вече можем да се надяваме, че те ще си вършат работата както искаме, а не в случая на митниците, както е било преди. Те един вид са били придатък на една или друга политическа сила, на една или друга мафиотска група. Това вече го няма, но от тук нататък въпросът е как те могат да станат истинска приходна институция, където хората работят добре и където хората също са горди, че работят за тази институция, не се снишват, като го попитате вие за кого работите, какво правите, не искат да кажете. И последната тема, по която аз всъщност не знам много, или поне в България не знам много какво да кажа, това е свързана с екология, и аз условно я казвам зелена България. Това е и тема за какво може да се направи от финансова гледна точка, там ми е по-явно, в смисъл квоти за емисии, този тип неща, как България може да получи повече финансиране, за да има зелено производство и зелени сгради и така нататък. Но извън това, какво може да се направи в България, тя просто като облик, като имидж, да почне да се мисли, от другите става въпрос, а и от българите, като зелена България, че това е една страна, която хората наистина обичат природата, който бизнеса
работи около природата и създава тези условия и за бизнес тази въпрос, и за услуги, които се използват активно, без да се нарушават, без да се разрушават по-скоро природните дадености на България. В момента сме много далеч от това, но имаме прекрасен министър, един от най-добрите реформатори в правителството, министър Нона Караджова. И с моя помощ, с помощ на премиера, смятам, че в следващите няколко месеца ние и с ваша помощ, може би, ще успеем да направим така, че след няколко години България ще се мисли за като дестинация, като нещо, което екологията е свързана не само просто като идея, а и като връзка между правителство, бизнес, обществеността от тази гледна точка. И всъщност ще завърши и с тази тема, че в последните близо 6 месеца на работа на това правителство и моя работа, един вид, огромната част от времето, енергията отиваше в управене на баки. В смисъл, нещо е грешно направено или нещо не върви и ние трябва да го променим, за да тръгне. И един вид е негатиране на негативи. В смисъл, има някакъв негатив и ние се опитваме да го достигнем поне до нулата, преди да тръгнем на някъде. Това до някаква степен оправя, финанси определено оправя, както виждате, че се справихме в последните 2-3 месеца с фискалната ни обстановка, но то не дава кой знае какъв все още добър облик на България. В смисъл, ако излезете извън България и попитате какви са ви мненията за новото правителство, всъщност по-голяма част от хората нямат никакво мнение, защото не знаят къде е България или точно какво става с новото правителство. Но ако знаят нещо, ако са малко по-така заинтересовани, ще кажат да, новото правителство почна да пуска фондовете, новото правителство почна да се справя с дефицита, новото правителство почна да се труди за строение на автомагистрали и така нататък, които преди бяха спрени, но винаги един вид управене на нещо, което преди не е работило. А за да стане България наистина интересна и за инвеститори, и просто потенциално като политическа, като икономическа сила в Европа и в света, ние вече трябва да мислим какви са и положителните неща, които трябва да направим. Като попитаме други хора, те така, България беше първата държава, която от многото кандидатки, която 2010 година влезе в механизма ERM2. Имаше много други кандидатки, но България беше по-добра и тя влезе. България беше първата държава, която успя да се използва квотите за емисии, да финансира модернизиране или по-скоро саниране на сгради за по-ефективна дейност и така нататък. И всъщност и оттам идва тази тема за зелена България. Нещо, което е положително, което след 2 години, след 3 години, като питат хората България какво е, да може да се помисли нещо положително, а не намаля корупцията, намаля не знам си какво, а какво се увеличи. И това всъщност е много по-трудно да се направи. И хората, които в момента са в системата, може би дори и ние след няколко месеца ще станем такива, един вид се корумпират в системата и почват да не мислят какво може да стане, което е някакъв скок и на мислене, и на работа, а мислят само как можем да оправим нещата, които са около нас. И точно за това трябват хората, които трябва да влезат извън системата, в системата, масово да влезат. И това според мен сте вие. Така че се надявам, че в скоро време, след като си завършите тук, разбира се, образованието, една голяма част от вас ще ни помогнат в тези реформи. Благодаря.